разбирането за света. За мен е изключителна чест, че мога да връча най-голямата награда. Сигурно има нещо символично, че най-голямата награда получава най-старото и най-голямото българско издателство. Вероятно и ние така след 70 години, като навършим 70 години издателска дейност и почнем да правим по 20-30 милиона лева, сигурно ще получаваме и тези награди. Наистина за мен е огромна чест и наградата е наистина обективна, журито наистина е свършило своята работа. Поздравление! И много успехи още 70 години така. Поздравления! Още 20! Добър вечер! Благодаря на журито и на Асоциация Българска книга. Нямаше нищо по-естествено от това ние да издадем тази книга. Защото за тези за цялата 200 годишна история на българския буквар 70 години са свързани с нашето издателство. И за тези 70 години сме произвели над 10 милиона буквара. Така че ние знаем най-добре как се прави буквар и как се прави книга за буквар. Всъщност най-голямата заслуга и на авторите, защото идеята им беше страхотна. Изпълниха на много високо професионално ниво и мисля, че резултата си заслужаваше. Благодаря им на тях. Аз мисля, че тази книга, най-важното за нея е ето там на втория ред, рая. Най-важното са децата. През цялото време, докато работихме върху тези десетки хиляди страници, не знам дали знаете, но ние двамата със Свобода сме художници. Въпреки че аз защитавам в момента, всеки момент ще защита докторат по семиотика, но ние сме художници. Всъщност беше странно именно ние двама художници да направим такава енциклопедична книга. Тя може би трябваше да бъде колективен труд на БАН или трябваше да бъде на Министерството на образованието поръчена книга. Според мен е истински срам, че няма повече такива книги, които се поръчват от държавата. В България се дават прекалено много пари за някакви неясни проекти, крадат се прекалено много пари и остават малко пари за истински проекти за култура. Аз се надявам това да се промени. Ние се опитваме с нашите лични усилия да променим това нещо. Отидахме при издателство Просвета, защото те бяха наистина най-естественото място. Издавали са най-много буквари. Те ни се действаха за този проект, за което им благодаря. И надявам се, че всички тези писма, които получаваме от чужбина, от децата, които са деца на наши приятели, емигранти, и те четат нашата книга и плачат. Нашата книга всъщност е една тъжна книга. Аз искам това да се промени. И се надявам това да стане именно в ръцете на Рая. Затова мисля, че ръкоплясканията са за децата и за Рая. Мога да нося този тежък клуб. Благодаря на господин Шарагов, че ми даде да го поддържа. Искам да благодаря на всички читатели на нашата книга и да кажа колко се радвам, че една толкова малка гаражна банда като мен успя да създаде тая книга и все пак да стигнем до читателите си. Благодаря на издателство Просвета, че подкрепи този наш личен авторски проект, с който години наред се занимавахме преди да стигнем до крайната идея. Надявам се, че все повече издателства ще осъзнаят необходимостта не просто да издадат една книга, а да направят реални възможностите на авторите да работят сериозно и задълбочено по темите, които са избрали. Благодаря ви много!